И какво става, хора? Аз съм Kingback Gaming и днес ще реагираме на Drug Life компилация. Това е първото видео с фейскам. Момче съм. С дълга коса съм, но съм момче. Добре, няма какво повече да обяснявам. И ако нещо не се чувам добре или не коментирам много често, също така съм гледал това клипче до половината, за което също се извинявам. Просто не знаех какво друго да пусна. Та да започваме. Това интро е много странно. Това е много яко. Той е много яко го заболя. Просто да ти струшат бутилка в главата и то от стъклена. По-страшен глупак. Сега вижте. Ако не сте го гледали, това е много известно видео. Идиот. Какво ви кажа? Сега бяга с някакви крясъци. Да, така си беше добре. О, това е яко. Че се търчи. Качва се. И айде на газ. Не. Извинявам, че лаги. Извинявам се. О, това е брутално яко. Това е като в Хари Потър. Гледайте се. Обстрелват се с фойерверки. Това изглежда точно като в Хари Потър. Много як клип е това. Това ми хареса много. Ето го този човек. Е под колата. Е под буса. И си готов. Това е яко. И между другото яко са се получили, като се сложи очилата и тъпка. Това е много яко. Някакво гледа. Каза, ей, искаш ли да отидем на вечеря? Съжалявам, не мога. Защо? Защото вече имам приятел. Казва Нази. Добре, това е много зле. Добре, не мога да ви превеждам съвсем. Твой ли танк? Да, мое. Окей. Там има бар долу. Да. Искаш ли да пинем? Каза. О, сега нещо стана. Да, харесвам тайп. Не благодаря. Сега. Извинявам се, чуваки. Това ли е колата ти? Да, това е моята кола. Огън. И това е когато се пръща. О, това също е много яко. Ето го момчето.
Това е много добро. И 100 среден пръст. Който момче ще разбере това. Сега ще видите. Схванахте ли? What? Да. Окей. Успяха да го изкусят май. Нищо не е станало. Това е блъската кола. Ти веднага се изправиш. Нещо си крещят тук. Ей. Това е лаборатория Виктория, за който не знае английски. Не вярвам, че има такъв човек, който не може да си преведе това. Тук това не беше... Сетих се какво става. Яко. Гледайте са. Докато се биете, ви блъска кола. Това е доста интересно. И е заболяло. Чуя се кой са съдили. Дали са съдили въобще. Когато не можеш да си щупиш пинятата. Това е яко. Там направо... Аз... До тук някъде съм го гледал този клип. Това много ме изкефи също. Мисля, че от следващото не съм го гледал. Не знам точно. Това. Комар. Да. Интересно. И това го гледах. Ти отвориш ли ми се? Не, всъщност не чум какво казват. Добре, то си е добър. Най-вероятно, когато снимам с фейскам, ще снимам с този фон отзад. Тук не съм го гледал. Когато ти стъпчат учебниците. Да, тук вече не съм го гледал, смисъл. На мен ми е интересно. Вау.
На мен, ако ми го направят това, повече няма да стъпя в Макдоналдс. Вау. Добре, това не разбирам какво му е. Нападна го. Се разправих смисъл. Оу. Това е добро. И някаква му слага друга цигара. Но тя си паднала, не си продължи. Да, между другото надписи Парсел бай Фелиция. Няма какво кажа за това видео. Но съм го гледал и преди. Точно това. Добре, тази котка, това куче ли е? Или котка, не знам, защо се влачи така. Куче. Добре, само на крака ли ще си справи? Или някой ще изрита? Ето. Няма да превеждам. Охо. Това беше фалшив пистолет, най-вероятно. Сега ще падне, най-вероятно. Добре, колко време ще до кранове? Окей. Това ще е последното, най-вероятно. Или предпоследното, но не съм сигурен. Последното ще. Да. Ооо. Това вече последното беше много яко. Да. И хора, това ще е този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате и да оставите един лайк. Обаче не ви карам. Да. И до следващия клип.